Фините прахови частици във въздуха са с размери между 2,5 и 10 микрона. Към момента официално в региона чистотата на въздуха измерват от регионалната инспекция по околната среда и водите. В Димитровград това се прави от автоматична станция, а чистотата може да се наблюдава и онлайн. Не така стоят нещата в Хасково. В град Хасково няма автоматична измервателна станция, тук е ръчен пробонабирен пункт и данните и обработката на това, което получаваме ние като информация, идва с по-голям период от закъснение. И поради тая причина ние в момента разполагаме с данни до края на месец октомври. Средната норма на фини прахови частици е 50 микрограма на кубичен метър. Тя не бива да се превишава повече от 35 пъти годишно. От началото на годината до края на месец октомври обаче в Хасково това се е случило цели 38 пъти. Превишенията са основно в началото на годината и накрая, когато започват отоплителния сезон. Си го обясняваме, че наистина можем да кажем и то съвсем откровенно и така, отговорно, че превишенията идват именно от битовото отопление, нямаме промишлени източници, които да идват на фини прахови частици, с автомобилния трафик също се засилва този показател. Според данните, жителите на Димитровград дишат далеч по-чист въздух от живеещите в Хасково, като от началото на годината до края на октомври среднодневната норма в града на Бригадира е превишена едва 4 пъти. Особено за Димитровград нямаме абсолютно никакви превишения от емисионните норми, включително и с фините прахови частици. В Хасково има няколко частни измервателни станции. Те са разположени на различни места в града и отчитат количеството фини прахови частици във въздуха. Днес около 13 часа данните показваха, че в южната промишлена зона количеството им е 102 микрограма на кубичен метър. На места в централната градска част на града също се отчиташе леко повишение от 61 микрограма. Данните показват още, че най-чист е въздуха в района на парк Кенана.